1941, вълнения, драматизация по мотиви от романа "Потивото" от Иван Вазов. Дни Рада беше твърде улисана в училището, защото приближава изпит. Денят му скоро настана. Още от сутринта девическото училище хвана да се пълни с ученички, пременени, пригладени и натруфени като пеперутки от майките си. Те с отворени книжки бръмчеха, подобно на рой пчели, и приговаряха за последен път уроците си. Черкова бусна и народът занавлиза в училището, както и обичаят да види годишните успехи на учениците. Прекрасни венци окичваха вратите, прозорците и катедрата, а образът на светите Кирила и Методия поглеждаше извеликолепно кръжило от трендафили и росни цветя и клончета от елай и черемшир. Рада свенливо нареждаше ученичките на чиновете им и им даваше ниско някакви наставления. Тя чувстваше, че стотина любопитни погледи падат сега върху нея и не й ставаше неловко, да губеше самообладание. Но щом главната учителка захвана речта си и привлече в себе си вниманието, Ради стана по-леко, по-ясно на душа. Мили деца, науката е най-голямото богатство. Вие на драго сърце си учите и с голямо прилежание слушайте, що ви казват учителите. Да се подготвите добре и изпълнявате всички ваши длъжности както трябва. И когато пораснете и светът ви налегне с неговите тяготи, да сте готови за него. Така е, така е. Книгите са най-важното. Деца, вие дълго се учихте и разбрахте, що е Бог, що са родители, що е отечество, що е родина. И се научихте да ги обичате и да ги пазите. Днес е денят, в който ние искрено се проверяваме какво сте научили в полза нашего рода. И аз сега да ви питам някои въпроси. Що се нарича въздух? Кой ще каже? Кажи ти. Земята е заобиколена с въздух. Въздухът е това, което ние дишаме. И нито една жива твар не може да живее без него. Браво! А да ви питам, как начава да пада дъжд? Кой ще каже? Кажи ти. Парата става облаци, които се качват нагоре и плуват по въздуха. Когато облаците се сгъстят, стават по-тежки от въздуха и тогава начева да пада дъжд. Браво! Сега да ви питам, кой е най-големият добитък от всичките, дето живеят по сухото? Кой ще ми каже? Ето и малко момиче. Слонът, който живее в Африка. Браво! Добър ден! Добър ден! Михалаки, ще ни окажеш ли честа да изпиташ по кратката българска история? Да. Аз изпитвам само по французски. Иска ли някой друг да изпитва? Аз. Ти пък на къде е? Я да си сядаш на мястото. То за тебе не е без работа. Я си гледай воленицата. Киряк, ще не окажеш ли тази чест?
При автокефалната църква, благодарение на кой благодетелен владетел ни светя дарува като неотменимо съизволение към нашия благоверен народ, на чия писменост се четат църковните книги и от кого се тя създаде. Иди си. Доста небрежно е преподавано. Да излезе друга. Отговори на същия въпрос. Щом не можеш, ще ти задам друг. Кои фатални причини вкарахме в безотлагателна битка българският цар Крун, с кой владетел и поради кои закони изисква нашата всеобща почва? Господине, нямам чест да ви знае, но извинете, вашите въпроси неясни и отвлечени биха затруднили учениците от 5-ти клас. Пожалете тия неопитни деца. Кажи, Анки, по какво се е прославил цар Крун? Той развива почтата на гръцкия император Никифор и шпионите. Известни. При кой цар българите станаха християни? Покръсти. Цар Борис покръсти българите. Кой знамери българската наш Берайн? Кой го написа? Братята Филия и Методий. Браво, Райне! Ти си жива и здрава. Нека да ти помогнат братята свети Кирил и Методий. Дай Боже! Много добре е преподавано. Господине, питайте и нашата съдка. Съдка е известна. Кажи ми, кой цар освободи българите от гръцко робство? От турско робство ни освободи. Съдка. Той, цар е гръцко робство. Цар дето ги освободи. Има кой да е. То, която си е решено от Бога, от ще стане. Дай Боже, дай Боже. От гръцко робство ни освободи. А от турско робство ще ни освободи цар Александър от Русия. Па какви сте такива втрещени? Бога е раснал момичето! Казва си правото! И аз казвам, цар Александър друг. Какво думаш? Господа, тук се пръскат революционни идеи против държавата на Негово Величество Султана. Аз излазя. Ти пък къде, бре? Къде се запъти? И аз се обръщай назад. Садай се на мястото. Сега да продължим изпита по аритметика. Кой ще каже колко прави 2 по 7? Да? Правилно. А колко прави 6 по 8? Айде. 48. Браво! Сърдечно. Никога няма да забравя тази услуга. Госпожице, аз съм бил учител и ви влизам в положението. Нищо повече. Поздравявам ви с отличните резултати на вашите ученички. Честито!
3,